Здравейте, приятели, в днешния видео ще ви покажа втора част на Geometry Dash, Йони Бони и така. Ето, второ ниво почваме и умираме, да. Аз не мога да мина в първото ниво, за камерата се опитах, така че моля да ме извините. Започваме и второто ниво, Йонка Бонка започва. Хора, съжалявам, пишете, ако вие сте по-добри. И пишете долу в коментарите коя игра искате да играем. Ако искате Brawl Stars, пишете, ако искате всяка игра, ще я инсталираме, ако я нямаме. Втори и 33 опит. Имахме матч от Фортуна. Само Фортуна, да знаете. Знаете, че победихме за 2-1. Йони Бони вкара първия гол, а един наш приятел вкара втория.
Последвай за трета част, където ще разберете. Сега сме малко в тунел, може да не виждате, но следва следващата част, в която... Последвайте за още.